Съвсем пак накратко две думи. Аквафор е най-големият производител в Руската федерация на системи за пречистване на питейна вода. Аз съм един от представителите за България, всъщност са само двама. И продуктите на Аквафор могат да се срещнат в вериги като Метро, Kaufland, Carrefour, Техномаркет, Технополис, CBA и други. Оренда е с по-специфично значение, защото когато човек влезе тук, значи той нещо е решил да направи добро за своето тяло и в крайна сметка, след като знаем, че тялото не е 70% вода, е хубаво поне да се опитваме да му спестиме някои замърсители. Друго нещо, което искам да кажа извън рекламите на Аквафор, искам да благодаря на Васка, защото тя с нея се познаваме малко по-отскоро в сравнение с повечето от вас, може би около година, но аз се възхищавам на хъса, на енергията и на това, че постига целите си по начина, по който е решила. Всяко едно нещо преди да се случи е било мисъл. Тази мисъл, в нея се вкарва определена енергия и нещата се случват такива, каквито са. Очарован съм от представянето тук на студиото и ще го препоръчам на мои приятели. Ползвал съм между другото и масажа Оренда. Бях разтърсен. Независимо, че съм... Колко като време масаж Оренда? Помниш ли? Моя беше малко по-дълъг, защото съм с връзки, но иначе час и половина, моя беше 2 часа. 100 минути, между 100 минути и 2 часа, нали? Много добре ми подейства, пак казвам, бях разтърсен, спортен тип съм. Думата точно е разтърсен. Планар съм, правили съм и масажи, усещал съм натоварвания и мога да почувствам радостта след едно натоварване, тялото как се отпуска. Но определено надмина очакванията и масажа Оренда. Другото нещо, за което се възхищавам на Васка, е впитането на българските традиции с модерните технологии и това, че малко или повече по някакъв начин се чувства българщината. Просто ние наистина имаме много голяма история и трябва да се гордеем с нея. Благодаря за представянето. Само една искам да ви кажа защо, освен че опитах водата от Аквафор, ние с дъщеря ми направихме едно клипче. Всеки може в Google да напише Аквафор в Велинград, в YouTube е качено. Просто е уникално това, което аз видях. Нали, слагаме Кока-кола, излезна вода. Някои от вас са го гледали, просто бях изумена и дъщеря ми попита, какво попита? Къде ми е колата? Аз ще ви колата вода. Може и спира. Да, пробвали са с най-различни... Обратното на Исус Христос, той от водата правил вино, те ще го правят вино. Тогава водата е била чиста, сега вече. Да, това е интересно. Искам с няколко думи да ви представя и другото нещо, което се има в това студио, списание Оренда. Може да го покажем? Да. В него ще намерите важна информация, която е събрана от дебрите на България. Може да видите преживявания, истории за археологията на България. Както всички знаем, не е нужно да говорим надълго и на широко за подвизите на българите, за историята, за красотите на България, които разполагаме. Така че това списание може да ви докосне за пореден път до тези неща. Тук също може да намерите и част от духовната сила, емоционалната сила, която носи заряда на Оренда. Както и за традициите, символите, обичаите, които българина, както и Васка се опитва да съхрани, да съживи най-вече, защото в днешния ден забързан, емоционален, много малко хора си спомнят за тези неща, а не трябва, защото това си е част от нашия живот. И трябва да го съхраним
и да го преродим, както прави тя успешно вече, за което ви благодарим. За да. Добре, тук бяхме подготвили неща за вас. Сега само на случайен принцип. Слушайте внимателно. Без да повтаряме, защото е доста емоционално в момента. Кой първо ще каже? Оренда. Оренда. Спечели. Какво печела? Няма да гледам в сценария, защото ако има други игри, да се спечела. Няма друго нещо в сценария, просто искаме да вникнем именно в това, което в момента се случва. Късметлията. Ще ви разкажа накратко за символите, които реално Оренда представя и каква е тяхната стойност и енергия. Това е дъхът на Бога, небесен водач. Самите абревиатури носят много, самото им наименование е доста силно, а като значение да не говоря колко повече. Това са Ки, Ци, Чи, Ла, Хварно, Светия Дух, Прана. Това са божествени енергии и по нашите земи тази енергия има своя памет и своя път. Затова Оренда именно носи това име, защото тя е емоционална, тя дава енергия и сила за тези, които го притежават и вярват силно в него. Друго, което искам да кажа, че Оренда има огромна вибрация и носи тази светлина и дух, който всеки българин носи, но не всеки успял да я съхрани и в бъдеще да я използва пълноценно. И идва от съзнанието на прабългарските шамани колобри, че древни българи смятали, че това е истинската вътрешна сила, както и Тангра я е отличил и я преобразувал, така че да използва в своите походи, своите начинания и бойни умения. Тангра я нарича още магическата сила на Оренда. Основното послание е всичко, което съм аз. И всички сме свързани и всеки по-своему е чудотворец, стига той да повярва в това нещо. Трябва да открие божествената си енергия, защото Оренда най-вече е свобода. Човек открие ли вътрешното си аз, той може да достигне до самоконтрол и дисциплина, за да се чувства добре, да бъде здрав и да бъде ефективен за себе си и за околните. Така че това, което получава нашия победител е сега. Значи интуитивно искам да погледнеш символите, пред тях. Избираш си един, но трябва интуицията да ти каже веднага кой. Аз си го избрах още първи път, като ги погледнах. Това е средния, да. Наистина. Влезнах и там ми погледна. Това е универсалната Оренда. Ти не избра конкретна Оренда, а универсалната, която включва и енергийното балансиране, и благополучието, изчистване на кармата, любов, късмет, здраве, любов божествена. Всичко в едно изправи. Накрая, своята награда. Ти избра с разума си, с вътрешното си аз, защото това е чисто емоционално, ти го предизвика. Именно това е силата на Оренда. Човек, визирайки това, което ти сам погледна го и реши, че това е нещо, но въпреки многобройното разнообразие, ти беше предизвикан от именно това. А Оренда дава тази енергия. То още с сядането ми на те фокусира върху преди него. още да ми зададете въпрос, още с влизането тук. Другото, което е важно за Оренда е да се знае, че именно разума, гласът на разума е нещо, което избира нашите бъдещи решения, както в случая ти избра. С негова помощ ние можем да решим нещо, кое е добро и кое не е добро за нас.
спрямо гласа, който ни кара да мислим и да определяме нещата. Всички сме обременени от влияния, от ситуации, от общество дори, но използвайки Оренда и нейната мъдрост, ние можем по всякакъв начин да си въздействаме и да определяме нещата така, както да бъдат благоприятни за нас и съответно за нашето добро бъдеще и развитие в обществото и в семейството. Просто ако вас иска да допълни нещо и да кажа, че беше поканен и Валентин Илиев, който е ръководител на Оренда училището. Той ни изпраща своето поздравление и извинението, че не може да присъства. Значи, с негово съдействие всеки може да получи конкретно и със своите данни неговата оренда. Тоест може да получи и личен символ, освен това, което виждате в момента. Това, че той е избрал, не означава, че вие сега трябва всички да се нахвърлят. Вие трябва интуицията, заставайки пред таблото, да си изберете вашия символ. Ако някой реши за бъдеще, заповядайте. Друго, освен след това божествено представяне, мога да ви поканя и Васка да ви приветства с тези вкусни неща, които е приготвила за вас. Все пак, колкото и здраве да има човек, хубаво да се подкрепи и с сладко лакомства и шампанско. Така че може да стъпим към тази част. Мога да на човека, който е направил и сътворил това изкуство, трябва да бъде Стела Малинова. Още един път. Сега. Мен ме жалко да разреши, кога я разреши. Знаеш ли стъпваш? Познавам. Да. Давайте чаши. Модерен и търпелив. Трябва Металист. Аз съм млади хора. Аз много се плашим. Нещо много е цяло за тебе. Извинявай, вече и аз съм в Афория. Има ли да затворим ли? Има, вече благодаря. Може да отворим ли? Да. Всеки една чаша. Не удари чашата. Това път беше по-газирано. Не е балон, не беше балон. Първи път беше балон, но беше истински. Така, да видя на всеки в ръката ще. Васка няма и вие нямате. Дай още от утре. На тебе на мен. За вас.
На кой още? Да, за него, да. Той снима се. Здраве на всички! Живи и здраве! Нека да си ходиме български!